Намирам се пред фронта на застава Броневик 10-240, град Смолян, към Смолянски граничен отряд. На тази застава аз бях заместник командир по политическата част, с командир подполковник Иван Стойчев. Нашата застава за пети пореден път беше отлична и майстор на точния огън на южната граница, с най-добри показатели по бойната и политическа подготовка. Виждате в какво окаяно състояние е заставата. Ние оставихме просто като един великолепен парк, едно благоприятно място и обичано място от нашите граничари. Командира на заставата. Безподобна мизерия вече. Тук беше командира. Най-добрият командир, който съм запомнил в застава на границата, той беше подполковник Иван Стойчев. За моя щастие, за мой късмет, подполковник Стойчев е жив, живее в Плевен и с него си поддържаме постоянни контакти. Ще споделя с него още утре това, което съм видял на заставата. Пълна разруха, безстопанственост на сградата. А тук са живели и са работили хора-патриоти, верни и всеотдайни синове на нашето отечество. Отдали най-хубавата си част от младостта си. Млади хора, дошли тук за 2-3 години да защитават с готовност да посрещнат врага с куршум в гърдите, но всеотдайни, смели, просто истински мъже на нашата скъпа родина. Боли ме за тая застава. И моят живот, част от моя живот мина тук. Тежък, суров, граничарски дълг. Нещо, което не всеки може да има този късмет. И това е щастие да изпиташ оная радост, че ти все пак си бил нужен на тази държава, на този народ, на скъпата ни родина. Боли ме за разрухата. Хоризонтален е, залива с пурпур морски ширини. Небето синьо, чайките се реят, шумят безспирно пенести вълни. Наряд отиват славни граничари, те зорко бдят за родната страна. И няма бури, няма вражи сили, мощта на граничаря да сломят. И няма бури, няма вражи сили, мощта на граничаря да сломят. Повява вятър и лицето гали, уверено Калашников държиш. Заставата другарите засмени, очакват с песен да ги поздравиш. Наряд отиват славни граничари, те зорко бдят за родната страна. И няма бури, няма вражи сили, мощта на грани. Ясно беше барелефа на Стоян Николов, който изгоря на Кестен. И кестенската застава беше кръстена на негово име, а нашата застава беше кръстена на името на войника, който също загина там при пожара на заставата. И тук сме правили официално откриване. Аз вече бях цивилен. Тук дойдоха родителите на Стоян Николов. Тук правихме тържеството по случай откриването на барелефа на нашия Стоян Николов. Мой старшина, който заместваше, офицерите заместваше.
дойде ли да дежури тук на заставата, човек трябваше и бяхме сигурни, че на заставата вече има сериозен човек, който ще управлява тая застава. За съжаление, загина при трагична ситуация. Не по негова вина. Ще се завърнеш в родното си кътче, любимия младежки весел дом. Там чакате любимото момиче, очаквате с любов и нежен зов. Наряд отиват славни граничари, те зорко бдят за родната страна. И няма бури, няма вражи сили, мощта на граничаря да сломят. И няма бури, няма вражи сили, мощта на граничаря да сломят. Наряд отиват славни граничари, те зорко бдят за родната страна. И няма бури, няма вражи сили, мощта на граничаря. 81 влезна и 83 са лови. Кой беше Стоян? Грамадаров. Бая Сен беше на кръчмата. Ние правихме голяма граничарска среща в Кюстендил. Значи трети национален събор на граничарите. Първи го направим в Смолян, втори го направим в Смолян. Аз съм председател на клуб граничар в Смолян. И ние не знаем адрес. Аз се опитах да намеря адрес и писаме насам. Те повечето вече са и на тия адреси, дето са били, като са били войници, сега живеят другари. Невъзможно, да. Но ние пуснаме по през... Вие от кой край сте? Смилновград. Браво. Ходихте ли до застава? Не сме. Сега отиваме. Пълна разруха, ние правихме. Първо отидаме да видим първи портал и сега почваме да Това говорим. няма първия портал. Стои, рамката се стои. И горе ще видите каква разруха е. То бор дед беше в точно на браздата. Да, стои. Имаше един бор. Беше изникнал точно в каналчето. А там не сме него забили. Това е до 162 пирамида някъде. Близо е до пътя на прикриващия. Браздата стои. Той по средата и нит гръцки, нит български. Изникнал точно е толкова дебел на браздата? Да, точно в каналчето. О, да, знам го. Стои И ли сега, това? и сега останала само браздата горе. Значи тя полосата вече се ползва за рокери и т.н. горе. Браздата е останала. И камъните, където така с бяла са ги отразили, браздата затревена,